Благодаря. Първо искам да благодаря на всички хора, които уважиха нещо, където се прави много често в големите градове. Винаги съм се надявал, че нашия град рано или късно ще се издигне и ще заслужи своето място в Хасковска област. Но както виждам, много от хората изглежда не ги интересува това или както обикновено са насочени по партийни линии или трети са страхуват и така нататък. Аз мисля, че тук е мястото, където всеки един от колегите, кандидат на колежките, разбира се, трябва да покаже какво иска да направи и какво може да направи за своя град, а не само през своя собствена аудитория. Но затова искам да благодаря на всички, които присъстват тук и най-вече на двамата опоненти, които се явиха и се отзоваха по-точно на моята покана. Благодаря ви. Проблемите на града ни ги знаем всички. Те не са новите, много са. Много време мина, откакто града ни тръгна назад. Като казвам назад, имам предвид тотално назад. По всички нива и области. Няма работа, големите фирми по една или друга причина вече не съществуват. Инфраструктурата вместо да се развива, обратно се унищожава. Ресурси се изчезват в други посоки, а не по предназначение. Всички страдаме от това нещо. Да обещавам големи приказки не е в моя стил, но само за едно съжалявам. Пропуснахме златни възможности. Това, че аз не съм бил кмет, не значи, че не съм се опитвал да направя неща. Индустриална зона и така нататък. Но просто няма кой да схване за какво говориш. Или по-точно не иска да схване за какво говориш, за да не каже, че после еди кой си е направил еди какво си. С този менталитет няма да стигнем по никъде. Друго нещо, което най-много ме притеснява, това е последния общински съвет. Не може да се приема бюджет в рамките на 3 минути. Затова се обръщам към всички хора. Гласувайте с разума си. Помислете, защото гласувайки за някой, вие трябва да знаете, че този човек ви представлява в рамките на 4 години. И той не ще защитава вашия личен интерес, а той трябва да защитава интересите на всички нас. Сега ние не представихме нашата програма, защото решихме, че е по-добре да минем, да се срещнем с хората, да чуем техните неща, да преценим и тогава вече екипа да прецени какво може да се свърши и какво. Извинете, и какво не може да свърши този екип. Спряхме се на няколко основни неща. Първо основно. Абсолютен приоритет за изграждането на булевард Стамболийски и Рози. Всички знаем защо. Просто е излишно да обясня. Второ, което също не правеше много лошо впечатление, много пъти се видоизменят нещата от това, което става в Общинския съвет. Затова поемаме ангажимента всички сесии да бъдат заснемани на Общинския съвет и да бъдат качвани на интернет. Това нещо го говори на 8 години, до сега не се е случило, за да могат хората да знаят кой какви интереси отстоява. За да са наясно, ако не за тези избори, за следващите избори, да знаят кой какво прави в тази община. Трето, имаме идея да направим референдум за съществуващите на болницата. Това ще го дадем писмено с точно обяснение как да стане. Но хората, всички ние да го решим този проблем. Благоустрояването на града ни зависи изключително от европейските фондове. Мисля, че всички ме познават и знаят, че 5 години работят точно по тях. Дефицита на общината за 2010 е 2 милиона и 700 хиляди лева. Благодаря за вниманието. Почитам да бъда права. Добър вечер на всички мои съграждани от Симеоновград и надявам се от общината. Няма да се спирам изобщо на проблемите на община Симеоновград, всеки от нас ги вижда. Видях ги и аз в пълна степен, сега когато започнаха моите срещи с жителите на общината. Наистина състоянието от ден на ден изглежда все по-зле.
Основните направления, по които аз, заедно с моите колеги, ще работиме, ако получиме доверието на гражданите на община Симеоновград. Първото от тях е установяване собствеността на община. Втората стъпка оттам насетне е една чудесна практика, която в нашата община няма, но има в много други общини. Изграждането на публично-частно партньорство. Трето, но не на последно място, изключителна работа по разработването и прилагането на проекти, финансирани от Европейския съюз. Това е бъдещето. Радвам се да видя щабовете и активистите на тук присъстващите, на побелели глави, които така или иначе милеят за този град и обществено ангажиране. Радвам се да видя и хора от щабовете на нашите конкуренти и опоненти. И вижте, кои присъстваме в тази зала. Едно ме обединява и аз ще започна от там, че всички тук си плащаме данъци. За разлика от моите колеги, аз няма да казвам, че градът се нуждае от обходен път, от ново регламентирано сметище и така. Те са безспорно прави. Това са колеги професионалисти в своята сфера. В никакъв случай аз няма да опонирам. Но аз ще тръгна от някъде другаде. Аз си мисля друго. Че в време на криза, във време на трудни времена, не само за България, за целия свят, ние трябва да бъдем солидарни и тези, които имаме претенции, че искаме да управляваме или най-малкото искаме да ви предложим някаква визия, някакво бъдеще на този град, да помислим първо за човека с настоящите проблеми, а след това да мислим и заедно да изграждаме бъдещето. Начинът е да облегчим хората, да повярват, че в този град едно управление, един кмет, един общински съвет иска да им помогне. За Атака при едно бъдещо управление ще бъде важно проблемът за данъците. Мислим за хора, които работят тук, да облегчим данъците, аз съм го казал в брошурата си. Това е в част от програмата ни, да облегчим търговците, да облегчим онези, които работят под режима на патентния данък, да облегчим хората с онези данъци, с които може и трябва да се ангажира едно местно самоуправление. Госпожа Бобова, познаваме се отдавна. В интерес на истината аз съм ви канал да бъдем заедно на избори, тъй като съм преценил, че сте човек, който може да помогне за града. Споменахте публично-частно партньорство. Въпросът ми е, общ ли е, идеята обща ли или имате конкретен проект? И ако имате конкретен проект, да ни разкажете за него с няколко думи. Конкретен проект нямаме към момента, но това за нас е една чудесна практика от наблюденията, които имаме. Тя не е невъзможна, осъществима и това са начините, с които една община може да има инвестиции и да гради. Господин Станов, ние изкарахме 2 мандата заедно и обикновено един отляво, другия отдясно бяхме хората, които непрекъснато задавахме въпроси към господа управляващите. Честно казвам, бих желал пак да сме заедно, защото вашата съвест съм е преценил, че никога не е била от личен интерес и винаги е била в интерес на обществото, за което ви благодаря. Конкретният въпрос към вас е, естествено, след вас, кой считате за най-достоен да управлява нашата община? Господин Пънкин, естествено обаче да помните след мен, мисля, че е най-добрият, който е достоен. Сега правим. Аз преди малко чух от господин Пънкин референдум за това дали да има болница в Симеоновград или не. И в тази връзка е моя въпрос. Референдум, чудесно. Ако отговорът е да има болница в Симеоновград, как ще стане? Отговарям конкретно на нещата. Значи тази идея в интерес на истината дойде днес.
Даже с господин Станов я обсъдихме, като естествено аз хвърлям нещо, той обикновено винаги дава минусите. Каква е идеята за референдума? Идеята е истината най-напред. Тази общинска болница не може да съществува. В здравната карта няма да бъде включена, в това сме сигурни. Предполагам, които са по-запознати знаят защо. И е обречена на гибел. Сградата в момента се руши, трупа задължения непрекъснато се появява съдия-изпълнители и част от оборудването заминава. В продължение на 4 години решение няма по този въпрос. Единственият разумен отговор на този етап до момента беше ликвидация, за да се запази сградата по някакъв начин. Но в интерес на истината, кой ще купи тази сграда, защото тя просто не е подходяща за други дейности? Или на безценица. Днеска дойде идея до развитие, последствие след всички минуси, които ми посочи Станов. Да, вярно. Идеята, аз казвам, че идея, това е вариант, който трябва да решат хората. Дойде от най-прости хора, ние затова не бързахме с програмата, защото много неща се родиха точно от тези разговори с хората. Както казва един мой приятел, вие умните, като се вери, трябва да дойде един глупак да ви каже нещо. Точно така стана. Много пъти съм мислил за болницата, но не съм се сетил за това нещо. Идеята е много проста. Изчисляваме колко е необходимо за издръжката на болницата. Буквално. Назад с години, какви сектори ще има, така наречените пътечки, които тя ще лекува. Каква цена ще ни струва това? Залагаме го, виждаме каква е сумата, говоря за годишна издръжка. Поне една годишна издръжка трябва да има. След това се обръщаме към хората. На член на семейството или на семейство, вече ще се види как точно ще се уточнат нещата. Предлагаме на референдум с точна сума. Ако всеки член на Симеоновградска община внесе определена сума, която ще бъде изчислена, едногодишно напред да се възстановим болницата. Това ще предложим на референдум. Това е идея. Защо казвам за една година, а не за месец, не за 2, не за 3? Защото това беше един от минусите, които веднага Станов ме посочи. Да, казва, той ще те внесе един месец тази такса, но следващия месец няма да има пари. Или трети, или четвърти е така, да, вярно е. За съжаление, хората ни в града нямат постоянни и твърди доходи, за да могат да преценят нещата. Това е абсолютно вярно. Затова говорим за годишна издръжка. Определено не съм съгласна с решението на колегите за референдум и начина, по който смятат, че може да бъде финансирано едно болнично заведение. Нещата са изключително сложни. Аз съм ги проучвала предварително. Това, което сега ще използвам, ние сме предвидили в нашата програма по повод медицинското обслужване на населението. То е проучено, прочетена е нормативната база и е осъществимо. И е следното. На медицински център. Той може да бъде самостоятелно търговско дружество, може да бъде с участието и на общината. Добре. Дали ще бъде наречена болница или медицински център, честно казвам, въпросна дума. Да, моя грешка, че я нареках болница. Да, знам, запознат съм. Не разбрах как ще я финансират. Разбрах идея, как ще се финансира, как ще тръгне. Реално, откъде ще вземете пари да тръгнете? Ама значи, той е търговско дружество и един медицински център не влиза в националната здравна карта, затова е осъществимо, но борави с клинични пътеки. И към този медицински център, пропуснат дори, е изключително важно и осъществимо да има една манипулационна. И към колегата Станов е следния, отново по повод на неговото изказване. Да, има местни данъци и такси и общината може да определя данък сгради, такса смет, другите такси там за наследства, които спомена, и патентния данък. Всички останали данъци са републикански. Те не зависят от Общинския съвет или изобщо от ръководството на общината. Как смятате те да бъдат регламентирани по-добре от това, което са в момента?
Няма лошо, ако фирмите са малки и са на патентен данък, той да бъде намален. Би следвало, според мен, да мислим за тяхната по-висока събираемост. Това е възможно. Но с какво общината да регламентира тези данъци по-добре от това, което е в момента? Благодаря на господица Гогова. Преди да отговоря за данъците, сега знам, че в залата хора ще кажат, стана голям данъчен експерт, голям икономист. Няма такова нещо. Има си винаги хора, икономисти, които тези неща решават. Когато сме го залагали в нашата програма, имахме предвид няколко неща. Сега, ако се намалят данъците, тези, които Общински съвет може и определя, ще се увеличи събираемостта. Аз съм сигурен в това. Господин Ставов, вие сега задавате въпрос, така че прехвърляйте микрофона. Не. Нямам въпроси към моите опоненти. Те са го казали всичко. Имам им доверие и очаквам да има само едно благородно състезание, където ние да докажем кой е по-способният. Щом са дошли тук, какво да им задавам въпроси? Всички ги знаят. Нали така? Добре. Почвам на граждани. Айде първият там, който се получи. Във връзка с това задълженията на общината, кой е виновен за тези финансови задължения, които е общината? Аз смятам, че господин Пънкин беше заместник мед, бил е председател на Общинския съвет. Това са от първите мандати, става въпрос, кои са задълженията. Тук това може да е по-конкретно някакви цифри. Да, това не е в моето заместник кметуване, продължило няколко месеца. Ако има въпрос, ще отговоря защо, да не занимавам хората. Въпросът е кой кмет направи заема на общината. Това се направи пак в нашата община, обикновено нещата се правят преди избори. Това е някаква наследствена традиция. Точно преди края на мандата на госпожа Бозукова, няколко месеца преди това, се отправи искане за взимане на заем. Реално заема беше взет за направата на инвестиции в лицето на прелеза, който всички знаем, и преместването на земеделския кооперативен пазар. Чувам много често, че със сумите се спекулира. Направил съм си справка, тъй като съм икономист и мисля, че ще отговоря по-добре от колегите. Сумата е 790 хиляди от заема. Говори се, че нищо не е плащано. Не плащано е. Не е вярно и това. Изплатени са 237 хиляди. Има остатък за изплащане. Говоря за края на 2010 година. 31.12.2010 година. 535 хиляди лева. Това е задължение на общината. Бих искал да ви кажа за още едно задължение, без да сте го попитали, защото там също скачахме с Станов и там също никой не начу. Това беше парите, които се прехвърлиха от Злати дол за канализация към квартал Йордан на обща сума 180 хиляди лева. Да, за оная отсечка точно толкова пари са похарчи. Сега разбрах, че в момента има проверка, не знам по сигнал по какво, и има вече официално писмо от финансиращия орган да се възстановят 110 000 лева към фонда за неправомерно изразходване по изпълнението на този проект. Говоря с суми и с цифри, който иска да запише, може да провери, аз съм се постарал да ги проверя. Цифрите и данните. Ставай сега кмет с толкова задължение, който иска. Мога да ви кажа следното. Общината може да няма този заем, за който каза господин Пънкин, близо 800 хиляди лева. Няма да говорим, да коментирам целесъобразността му. Нужен ли ни беше нов зеленчуков пазар, който, както виждате, 4 години бездействие превърнал в кварталище там някакво. Нужен ли ни беше нов прелез, когато минава само по един влак, който извозва така, както и да е. Едва успяхме да оттъргам базата. Едва успяхме.
но ви натоварихме с заем. Това е. Не чуха нищо. Няма го, аз очаквах тук господин Михайлов да бъде. Той е така като човек, който искаше да се изявява. Не донесе и ни рисунки, такива детски с водни буички, това щяло да бъде пазаря. И само на базата на тези детски рисунки се изтеглиха 800 000 лева. Ще плащате? Така е. Защото, аз ви казах, от два мандата насам не решавате вие. Решава апарата. Тук има пак един въпрос към пишат Пънки Нестанов. Кой е виновен, че болница ни говориме по нея, ако искат да допълнят нещо. При кой кмет се случи това? Ще носи отговорност кмета за стореното. Вие, доколкото за мен къде е въпросът, кой от двамата може да отговори на това въпрос? Директно можем да отговорим. Аз съм бил само в едно управление и това е на тя вече, да, в случая не е кметица, на Милена Рангелова в рамките на 3 месеца. Недоразумение, оттеглил съм се, защото съм разбрал, че нищо не мога да направя за града си. И мисля, че това беше достойно от моя страна, като завчера на откриването се извиних на всички хора, които помолих да подкрепяме Милена Рангелова. Някога и аз се лъжа. Колкото и рядко да е, повярвах, затова помоля хората да я подкрепиме, че нещо заедно всички ще успеем да направим, за което, ако има и тук такива, искрено съжалявам. Но мисля, че постъпих по достоинство. Кой е виновен, че болницата стигна до там и се руши? При кой кмет се случи това? Това се случи по времето на Бозукова. Аз и господин Станов категорично мога да заявя, че никога не сме били в това управление. А обратно, ние винаги сме били опозиция, което е видно от всички протоколи, които са гласувани през Общинския съвет. Защото там има подписи и аз съм бил единия. За радост вече законодателя го разбра и задължи всички общински съветници, когато се касае за финансиране, да се подписват. А винаги аз съм бил човека, който исках да остава следа, не такова общо гласуване 16 за, 1 против и така нататък. А поименно, за да остане следа. За да дойде време, когато някой почне да говори, че не е така, там има протокол, в който пише кой как е гласувал за или какво си. И затова отдея развих идеята, че и ще го направя, че искам да има интернет на всяко общинско заседание. Ще го пускам. Независимо дали сме там или не, за да могат хората, когато желаят, да проверяват и да знаят какво става в тази община. Сега има тук въпрос, пак се върнем пак към тези неща, които водят винаги задължения към нашия град и трупат лихви, пари, кредити и глупости, които ние всички страдаме. Как виждате въвеждането на пазара долу, на пререза? Когато подготвяхме нашата програма в първоначалния вариант, беше зададен въпроса, ако станеш кмет на община Симеоновград, ще бъде ли преместен пазара там, където е новата сграда до Стария мост. Нашето решение, моето и на колегите кандидати за общински съветници е следното. Пазара на Симеоновград да се остане на мястото, на което е в момента. Но да не изглежда по този начин. Да го направиме удобен за тези, които продават и за тези, които пазаруват там. Която е до Стария мост, аз няма да изкажа моето мнение като външен вид, как я определям, то не е професионално. Ще намериме инвеститори, за да се превърне в нещо, което е добро за Симеоновград. Аз съм си казал мнението още когато се тегляше този заем, че съм против. Категорично против. Но аз съм икономист. И трябва да разсъждаваме от реалностите. Има изхарчени пари. 790 хиляди лева. За мен да преобразуваме този стария си пазар, значи на много да харчим пари. За мен би следвало, след като вече това е направено и тази сграда бездейства, не е абстрактно да говорим, че
че ще намерим някой, който нещо ще прави в нея, защото аз лично не виждам какво може да се прави. Ние нямаме мощни фирми, които биха го използвали за офиси или да отворят там магазини, защото цялата сграда е обърната обратно към реката. Просто няма логика. За мен би следвало пазара да слезне долу. И ще кажа защо. Неудобство за хората, напротив, не го виждам това неудобство, тук не съм съгласен. Защото града не е само Симеонов град. СМ, както му казват. Има и Злати дол. За всички Злати долци там ще бъде по-удобно. Това е едно. Второ, горе никъде няма паркинг. Нека мислим логично. Повечето хора вече се придвижват с автомобили. Друг е въпрос, защо няма градски транспорт. Къде спираме тези автомобили всички? Отсреща хотела има достатъчно широк паркинг и мисля, че наистина това е най-подходящото място. Колкото до Прелеза, аз че поне също не съм 100% информиран, но доколкото знам, не е изграден правилно. С две думи, не е направен по проект, не съответства. Конкретно как стоят нещата и какво би струвало това, на този етап не мога да се ангажирам. И ако сумите са сравнително големи, мисля, че не можем да си позволим лукса. По-скоро би следвало да остане като паметник за някои хора, като обица на всички нас, разбира се, защото всички плащаме тези пари и ще продължим да ги плащаме и като гледам с какви темпове се плащат тези заеми, предполагам, че поне още 10 на години ще виси на врата на общината. За това говоря. И просто се очудвам как някои хора тръгват да продължават със същите темпове. Да правим нещо. Но може би са на принципа на Нерон след мен и потоп. Значи искам да внеса една яснота. Господин Пънкин е наясно, но явно го пропусна. Значи пазара не е 790 хиляди. Заема е толкова. Но той повлече след себе си 450 хиляди подпорна стена. Тя се върви. Защото когато е бил правен проект, аз ви казах как беше проекта. Рисунки, водни боички и така се гласуваха 800 хиляди лева. И се оказа, че пазара е обърнат против, както се казва, против всякаква логика срещу улицата. Обратно, ще посрещат слънцето хората. Може би там ще изправят слънце Ивани. Така, сложи се, ни беше предвидена подпорна стена. Свлачещия район. Айде още 450 хиляди и мога да ви кажа как стана. Традиция е обикновено, когато има пари за разпределяне, да бъдат изписани в последните 10 дена на месеца на годината, в която приключва или за един мандат и застъпва друг. Какво стана? Училище отец Пъти трябваше да има подпорна стена няколко пъти. Изписаха я няколко пъти и накрая, последно, преди да се стъпи по-предния кмет, правиха подпорна стена, ама не долу, ами до Динкиния магазин. Представете какво подпира там. Същата работа се получи и тук, сега вярно. Направиха подпорна стена, но тя не е вързана никъде. Подпорната стена се движи заедно с свлачищната маса. Това са пари на общината, които, както каза господин Пънкин, всички ние плащаме. Ама така е, вие се смеете, ама е така. Той ли ще стане? Тя ли ще стане кмет? Който и да стане кмет? 17 души избрани по узорите кандидат за кмет. 10 байвали, 10. И вие сте в тая каша забъркани вътре. Защото сте безумци. И тук ще баламосате зала. Как го допуснете това нещо? Малко или повече разбрахме, че сте участвали в тая манча. Приготвена за пръшката. Стената бил там, стената бил там. Къде бяхте вие, бе? Да. Срама имате ли? И тук занимавате залата с глупости. Кажете ми нещо, така какво смятате да правите? Да правите. Какво мислите да направите? Защо ги няма тия кандидати? Тия никъдни майкоси, които за това не още се работа не са свърши. И сега кмет. Какъв е този кмет? Какво е това безобразие? Къде е отговорността? Къде е законността? Къде е властта? Къде са прокурорите? Съдиите? Тук от тази скан половината повече да са в затвора. Ще ми кажа, че 800 хиляди, ще ми кажа, че 4 милиона. И ще го омотаете тук. Аз се чудя с какъв кураж
и излазете тук пред хода да ви кажа. Аз като се взема шапката, с такси да ме виркаш, няма да може да стои. Няма да може да ме снимеш. Каква е това дебелоочие, какво е това безсрамие, какво е това нахалство, какво е това неуважение на гражданите? Къде са тия хора там 20 души, бе? Те не стават за падари, метища искат да стават. Ти знаеш ли какво значи да си кмет? Кмет да си като по главната улица, шапка да ти свалят хора. Това е кмет, не е чучо. Безлични фигури, безсрамници. До тук ми дойде да слушам тази вечер. Това не са кметове, които са били кметове. Те колкото вина имат, толкова имате и вие вина, толкова имаме всички тук вина. Да. Ние имаме вина, тук не е имал кмет, те, които са кметове, ги няма. Това трябва да прекъсна Байбалю. Ако обичаш, ще ти кажа следното. Никога няма да допусна някой да ми казва какво правя тук или какви очи имам. Преди малко казах, разписвал съм се срещу всички тези безумия. Дали имам качество или не, ще решат хората, но имам достоинство да го направя. По-малко пий кафе пред офиса на номер 11 и всичко ще е наред. Тя слушаш ли аз какво ти казах? По-малко пий кафе пред офис 11 и всичко ще е наред. Не може да се представят... Не обиждай хора, които имат гражданска съвест. И ти много добре го знаеш. Като не ти се слуша, не слуша бе. Няма да ме обиждаш, няма да обиждаш и хората застанали срещу теб. Никой от тях нито е крал, нито се е съгласявал с тези безумия, които бяха изложени тук. Казахме какво смятаме да правим и тримата. Ако не си чул, да ти повтаряме ли? Да. Няма да стане. Няма да стане. Какво смятате да правим? Те казаха много ясно. Моля. Че обявявате събрание на кандидатите за кметове, а кандидатите за кметове ги няма, темата ви отпада. Като отпада, вие идете стоят тук, това не е задължително да го. Извинявайте, какво значи отпада? Че този онзи нямал коража да дойде тук и ние да разкарваме другите хора ли? Абсолютно не сте прав. Абсолютно. Оставили сме им места да са дошли. Ние не можем да ги задължим. Как не можете да ги задължим? Задължите ги вие. Дали обвинявате нас? Вие сте толкова виновни, колкото и те са виновни. Всички тук са виновни. Що вие не го доведахте тук, другите кметове? Защо ги няма? Вие ще кажете, да казват, че те са виновни и не можем да ги докараме. Не, полицаи не може да ги караме. Моля ви се, искайте думата, когато сте тук и не обиждайте хора. Да, много кратък въпрос. Какво пречи и на кого пречи в нашия град да има градски транспорт? Не може ли някой кмет или кандидат кмет да се ангажира да накара един бизнесмен, който притежава един микробус, да му дадат билети и да пътува този микробус? Златидол, центъра, Йорданово, центъра и така нататък. Разбрахме, Иване, не каза кратък. Разбрахме, липсва транспорт в града. Да. От кандидатите някой иска да вземе отношение. Добре, аз се ангажирам с този въпрос, защото съм се занимавал с него. Вариантът е много прост и лесен. Тук има няколко направления. Не искам да влизам на цялата система, как стават провеждането на търговете по направление и така нататък. Но документацията се изготвя от нашата община. Ако ние нямаме примерно дадено направление, да кажем на София или Пловдив, ако се появи такъв клиент, ние подготвяме документа, пускаме го на търг, но той се съгласува с областта. Но това, което е на наша територия или тръгва от нас, примерно към Хасково, към Димитровград или нататък, тръгват документите от общината. На този случай се натъкнах в краткия си период с много оплаквания от хората, особено от Ардатур. Затова се обърнах към другите двама, които са в нашата община. Това е Салабатов от Хармални. И въпросът беше точно същия. Какъв е проблем, ако ти поемеш градския транспорт?
много добре знаейки, че градският транспорт е губещ. Защото се криеме главите под пясъка, не става. И затова никой не се ангажира с него. Защото просто е губещ. Не е ефективен. Градска, знаете, всички сме шофьори, дига се горивото и така нататък, спри тръгне. Друго е дългия път, количеството пада, разходи и така нататък. Значи човек го каза много просто. Ами някой вика преди вас се направил така, че хубавите курсове за Хасково, нали, които са оплатнени. В смисъл такъв, че те са в такива часове, да кажем, като 7:30, където хората тръгват за работа, рейса е пълен, ефективността е голяма. А при нас ни набутват, да кажем, 3 часа за Хасково. Кой ще тръгне за 3 часа за Хасково, каква работа ще се свърши там? Казах, добре, ако ние направим пакета така, че това да се комплектова, ти би ли поел тогава градския транспорт, защото ти няма и друг вариант. Ти или ще участваш на търга с комплект документация, поемайки и градския транспорт, или просто... Така тръгнах да подготвям документите, но си тръгнах от общината. Това е отговора, така че лично аз се ангажирам персонално, защото за мен това е единствения вариант, без общината да се ощетява, да може да извършва превоз на всички граждани в кварталите. Не е въобще сложно да се реши. Въпрос на организация. Ако не са подписали документите, мисля, че договора изтича, ако не са ги преподписали по-точно, мисля, че договора изтича до година, месец февруари или март. И трябва да се играе на ново. Би следвало тръжната процедура, пакета от документи, така да се подготви, че да залегне и градския транспорт с всички желаящи да участват на търг. И тук е един въпрос, че го оставя най-накрая, той е доста шкотлив такъв въпрос. Как стои с въпроса с ромите, интегрирането между нас и изобщо как стои въпрос с тях, защото като се има преди, че тук се е писано 99,9% са безработни и социално слаби. Как смятате да работи с ромите в нашия град? Кой ще вземе отношение от тримата? Не знам. Имате право. Или всеки да се вземе отношение. Какво ще бъде отношението към ромите? Айде, да първия. Добре, благодаря. Да, няма проблем. Приемаме го. Проблема с ромите стои отдавна в града и аз мисля, че до сега, не само в града, бих казал и в цялата държава, защото за мен до сега държавата нищо не е направила в тази посока. Само още приказки и така нататък, докато дойде момента, всички го видяхме, когато вече между етносите избухна напрежение и се стигна даже и до палежи и до други ексцесии. Дали искаме или не искаме, ние живеем в една общност. Винаги съм го казал. Няма значение, защото ако има заразна болест, тя не избира до кого ще стигне. Дали до българин, дали до малцинства и така нататък. Обикновено тръгва от тях, точно заради тяхната бедност, точно заради липсата на хигиена при тях. Но ние живеем в един град и воля или неволя стига до нас. Казах, само за секунда пак ще се върна за данъците да ви кажа защо. Защото когато беше времето ние да си изградим нашето сметище, ние не го направихме. Нищо, че го предложихме. Първо се прие от Общински съвет, после госпожа Бозукова го бутна някъде из папките и се замина. Да, ще плащаме, не коце, даже ще отговоря. Все по-високи данъци ще станат, защото почваме да извозваме сметта си в Хармони и плащаме на тон, плащаме вече и разстояние. И няма къде да отидем. Просто това ще стане, защото някои неща трябва да се правят, когато му е времето. Или, както казва народната дъжка чул. Същия въпрос и с роми. Нула програма, нула отношение. Използват се само от избори на избори, като маса за гласуване. Нищо повече. Използвайки тяхната наивност или заплахи. Или подкупи с 20, 30, 50 лева, както върви мезът. Всъщност, нищо не е направено за тях. Работни места не само за тях, няма и за българите. Аз не ги дала на роми и българи. Както не дала въобще хората и на цветове. Политически и други. А на можещи и не можещи. На знаещи, не знаещи и така нататък. Проблема стои.
Няма, според мен, ефикасно решение в рамките на близките 10 години. Не 4, не един мандат, 10 години. От някъде трябва да се започне. Хареса ми нещо, което видях, но честно да кажа, не съм запознат с ромските програми. Поне до сега не съм влизал в този диапазон на сфера на влияние на проекти, което какво може да се направи. Говори се за някакви огромни ресурси, но когато се говори винаги така в бъдеще време, а няма конкретна програма, откъдето да се види къде ще бъдат насочени средствата, за какво могат да се използват и така нататък, нищо не можем да кажем. Да, наистина. И аз нямам информация за реализирани проекти за ромската общност, въпреки че разглеждайки структурата на общинска администрация в сайта на общината, видях, че има младши експерт роми, старши експерт роми, доста хора, които би следвало да се занимават с това. Вижте сега, значи, слушам колегите и си мисля, за това е положението с ромите, защото ние го объртаме, не го казваме с истинските му имена, програми, проучване. Те са какво да ги проучваш? Бачкат, получават заплата, плащат си данъците. Това е. Няма друго решение. Желая на кандидата кметове да успее на предстоящи избори. Задавам въпроса. Какво мислят за общинската администрация? Не са ли много? Не изтощават ли общинския бюджет? Не е ли време да се намали общинската администрация? Другият ми въпрос е, искам да благодаря госпожа Гогова. Съветниците, не знам аз къде има такива големи надници, едно събиране на месеца да правят, да взимат 240 лева, не знам какво да взимат. Смятам, че това трябва да се коригират и тия заплати тяните за да намалят, защото това са излишни пари. Другия ми въпрос е, аз го поставих на един пред ГЕРБ, какво мислите за цената на водата? Най-скъпата вода, какво обяснение ще дойде и как да дадат обяснение откъде е, към начин формират водата на цената, че е толкова скъпа и това не е питие на вода. Това е по-скоро промишлено. По отношение на общинска администрация, всеки общински съвет по предложение на кмета приема структурата на общинска администрация. Нейният брой отдели и така нататък дирекции се определя от общински съвет, когато гласувате доверие на определени политически сили, които ще формират общинския съвет, това ще бъде ясно. Тук искам да кажа за заплатите, които вие ръкопляскахте. Това е ефектно, но това е като, как да кажа, добър така заисказ. Трябва да знаете, че заплащането на общинските съветници е регламентирано от закона за местно самоуправление. Всеки може да се откаже, но аз питам Лиляна Гогова, ако и влезнат, примерно, дай Боже да влезнат общински съветници от лидер и както се очаква Брикел да бъде обявен в несъстоятелност след един месец, какво ще стане? Чакайте, какво стига, бе? Лидера ви го няма, той на Сейшелските острови. Вчера беше в София. Сериозно? Браво за тебе, само ти ще го видяла. Както и да е. И питам аз сега, бъдете сигурни, всеки един от нас може да каже, ма влезем ли в общинския съвет, край, пара няма да вземем. Ама не всички работят в Брикел. Да, не всички работят в Брикел. Сега, много... Възможно е да не взимаме възнаграждение. Възможно е да не взимате възнаграждение, ще се радвам да е така. Аз си мисля, че тези хора, вижте какво. Аз го поставям по друг начин. Няма значение кой ще влезне в този общински съвет. Когато носиш отговорност, господин Пънкин ви го каза, тези хора разпределят 6 милиона. Искате без пари да ги разпределяте да носят отговорност от тях. Защо не? Защо не? Те носят с подписа си. Кой да носи? Ама госпожо, вие не сте препарвали до общински съвет. Сега може да ми говорите и за пчеличките, и за някакво друго сдружение. Не говорите глупости, нещо, което не ви е ясно. Добре, тогава мислете по толкова време. Ма не, Проект Красива България, самият център стана по-зле, отколкото е бил с асфалта.
и не са потърси отговорност. Отзаде се нахвърлиха 10 кг райграс и до там беше парка, пак не са потърси отговорност. Къде отидаха тези пари? Къде отидаха тези пари? Кажете вие къде отидаха тези пари? казвате Проектът Красива България са спонсориран 50 на 50. 50% община Симеоновград, 50% държавния бюджет. Първо да ви кажа, най-голямата заблуда е, проектът Красива България беше почти наложен на Симеоновград. Съгласен съм, ама при положение, че толкова пари бяха вложени, а няма нищо на среща, съжалявам. Сега, знаете ли как стана? Не знам да не занимаваме тук обществеността. Беше избрана фирма, която внасяше маслини от Гърция, тя да стане изпълнител на проекта Красива България. А изпълнител, кой да изпълнява проекта Красива България, се решава от управителното тяло на фондация Красива България. Това е държавна фондация. Няма нищо общо. Нито Гено Василев като тогавашен кмет, нито последващите кметове, които са дошли, нямат право да търсят нещо. А много моля, тези, които не са били общински съветници и си мислят, че могат да кажат нещо ефектно, да се въздържат. Не е заради нещо друго. Аз мога да кажа, няма да взимам заплата, господин Пънки, няма да взима заплата, ако стане съветник господица Гългова. Това мислите, че ще реши проблема? Няма да реши проблема. Корекцията на общинска администрация също е възможна, но това е оптималното. Вижте сега как ще ви го обясня. Ние сме трима кандидати. Всеки има своята визия как ще управлява общината. Значи всеки има представа каква администрация ще му е необходима. Моята представа е различна от тази на господин Пънкев. Неговата е различна от моята на господица Гългова. Господица Гългова има различна представа от това как ще управлява. На ние ще са нужни един брой дирекции, на мен ще са нужни друг, на него друг и така нататък. Това е толкова субективно. Но нужно ли ви е това? Защото как да няма да не е нужно? Нали нашия кръг ще вземате парите пак? Как няма да не е нужно? Искаме да знаем как се управлява тази община. Госпожа, седнете първо да четете малко. Така ли? Да. И след това, нямате никакъв проблем. Задавайте въпрос. Не ме притеснявате. Чисто и просто дайте да уважаваме останалите. Уважаваме ли? Не ги уважавате. Това са един нещен популизъм, знаете какво става с нашите пари. Може ли аз да кажа нещо? Искам да се включа, защото не приемам тона, с който господин Стамов се отнася към тези, които питат. Вие не обърнахте ли внимание, уважаеми кандидати, че залата ви се изпразни? Така забелязахте го. Добре. След като го забелязахте, не си ли направихте изводите, защо се изпразни тази зала? Залата беше пълна с хора, които се интересуваха от вашите бъдещи програми. А не да ги хокате, не да им държите тон заради това как са задали те по един или друг начин въпроса. И не е необходимо, господин Станов, гражданите да бъдат компетентни. Те затова са дошли, за да ви чуят. Защото вие сте професионалисти, така поне пише. Много се извинявам, че и аз влязах във вашия тон, но в крайна сметка времето напредна, вие са хокате помежду си и аз не мога да разбера кое е било популистко, кое не било. Тя не разбирала, еди кой си не разбирал. Еми, от това, че ние останахме шепа бели лица тук, кебапчиите се заминаха, като видяха, че няма да има кебапчета, и ва изслушваме до края и се опитваме още някой друг въпрос да се зададе. Аз мятам, че не е редно това да е недостатък на вашия дебат. Напротив, хората искат да знаят. И ако не го знаят заради това, че нямат необходимото образование, те не са виновни за това. В крайна сметка не може хората да имат по 5 висше образование, за да бъдат и икономисти, и филолози, и прависти, и не знам с какви още. Така, вие имате едно предимство пред останалите. Имате едно предимство пред останалите, че имахте смелостта, достоинството и честта да се явите на този дебат. Бъдете достойни и с чест завършете дебата. Благодаря ви. Така, нека да завършим това. Добре, сега, поехме между нас да отговорим. Така отговарям набързо с по една дума. Общинска администрация, тук който сте прав, всеки има някакво виждане. Не мисля, че някакви големи рокади ще се направят. Ще кажа само едно. Аз държа да има отдел от 3 човека, които да се занимават с програми и проекти. Това го мислех преди 8 години
и ние останахме страшно назад, точно заради това, че ги нямаме тези хора. Знам, че 1 или 2 години той ще буксува на празно, когато влезнат нещата, но те ще ни върнат стотици пъти повече от ресурса, който ще бъде вложен за техните заплати. Относно заплащането на общинските съветници. Най-силен общински съвет за мен имаше, когато не получавахме заплати. Аз съм бил в този мандат и стояхме по това и потребно. Тогава спорехме за едната истина. И точно тази, която сега говори, стоеше на балкона и викаше: Пънки, давай. Защото говорихме за учителските заплати. Защото 3 дена съм смятал като ненормален, за да ги обореме. Но стигнахме до истината. Накрая те клекнаха и приеха нашите тенденции. Независимо, че бяха най-върлите времена. Делейки хората на СДС, на БСП, на не знам какви си. Отстоявали сме нещата. Затова не приемаме удешните обвинения. Защото имам очи да застана пред тези хора и да кажа: аз съм свършил това, това и това за вас. Защото тогава учителите бяха с най-мизерните заплати. Мизерни, буквално, но бяха ги страх. Истината беше, че ги беше страх да се покажат там, за да ги изпълнят от работа, да не стоят на улицата. Това са истините. И нека не ги забравяме. И нека попитаме къде бяха тези, които сега се появяват. Да, къде бяха? Аз мога да кажа какво съм направил за този град. И аз мога. Открито, пред всички. Аз лично ще ви отговоря на въпроса. Добре, давайте нататък. Айде, че и аз искам да кажа. Така, относно водата. Ценообразуването на водата не се извършва в Симеоновград, а се извършва на територията на област Хасково. Те определят не община по община, а цялостно за целия регион. Така, обществените организации, колкото до обществените организации, радвам се, че вече се появяват, би ги нарекал, бели птички в града ни. Дай Боже да има повече. Естествено, че са добре дошли. Поне при нас. Госпожа Никола, има думата госпожа Никола. Да закриете, но просто мой въпрос възникна в резултат на изказването на Стано, тъй като разбрах, че с вашия подпис като съветници вие влизате в една отговорност за разходите, които прави общината. Тогава тези нецелесообразни разходи, които ни обяснихте сега, каква отговорност носите? Удържат ли ви от тази заплата, защото аз така го разбирам? Щом дължа някъде и съм се подписала, а пък този разход е направен нецелесообразно, каква отговорност носите от тук нататък? Всички поемат отговорност от министър, министър-председател, до кмет и съветници и накрая на нашия гръб разходите, пък никой не излиза на среща да ги погаса. Това ме интересува сега да обясните, защото тук има от нашата листа ще станат съветници, да ни випат наистина да си изгубят заплати. Преди малко, аз когато бях така и казах да задаваме въпроси, които касаят и нашите програми, и компетентността, да ни задаваме въпроси, които така или иначе, какво да кажа, ни вълнуват и ще обясните за заплащането от отговорностите. Ме вълнува, защото това са разходи Госпожо, така, ето го до мен е човек, който е бил и с повече стаж от мен като общински съветник. От 2003-2004 сме задължени като общински съветници, когато се гласува дадено решение, да се слага подпис. Аз съм за, слагам си подпис. Той е против, слага си подпис. Господица Гогова е въздържала се, слага си подпис. Тези бланки се пазят. Това е онова нещо, което показва кой има право, кой носи отговорност и кой не носи отговорност. И когато и господин Пънки преди малко го каза, не можем да понесем някой да ни обвинява, че ние не сме направили нужното за нашия град. Вадят се банките с подписите и се вижда кой е бил против увеличение постоянно на цената на дървата, които са банка да се плащат избори. Избори след избори. Там се вижда, госпожо Делева. Където се казва така, там се вижда. Там се вижда кой гласува против. Безсмислен заем, който се взема за безсмислени неща. Там са мое и неговия подпис. Вие къде бяхте? Къде бяхте като гражданка?
Ние за това сме ви избрали, да ни представлявате. И точно това сме направили. Гласували сме против и сме защитили вашия интерес. И какво е това? Какво да направим? Да се отговаря. Вижте сега, моля ви се, нека да има наистина съказателна компетентност. Значи точно това е логиката. Да изберем хора, които мислят не за себе си, а за града. Аз за това отговарям. Защото ако имаше... Ако имаше повече хора като мене, това нямаше да се случи. То е елементарно. Просто нямаше да се случи. Нямаше да позволиме да се случи. Затова винаги казвам, че трябва да се гласува с разум. А всичко друго за. За това говорим. И то обществена тайна преди няколко дни какво се получи? 600 000 лева кредит. Пак, отново. Пак последния момент. Дай да платим. 600 000 лева кредит, за да се обезпечи фирмата. Което не е ясно на всички за какво става въпрос. Добре, айдете да се заинтересуваме. Вие казвате нямате интернет. Нямаме желание. Сесиите винаги са открити. На времето балконите бяха пълни. Както казвам, за общинските съветници също важеше и за хората. Че хората се интересуваха какво става и стояха отгоре на балконите. И също оказваха влияние върху решенията. Защото се интересуваха. С освъркване, с всичко те показваха вярната посока. Какво като водих, като бях председател на тая стачка? Какво от това? Отговориха ми точно тези съветници, че не се отиват днеска с 500 000 бяха тогава, ми с 1 милион, а пък ние бяхме без заплати. Ама да, но успяхме, за пръв път нямаше уравниловка, каквато беше предложена и затова го смятахме 2 дена. Докато се стигне да има разлика на общинска администрация, по-нисък процент, на учителите по-висок, за да се получи като компенсация спрямо вас. Това говорим. Затова казвам, че трябва да се гласува с разум. Така, искам накрая да направя един призив. Нека всички, които сме тук, да агитираме още 2-3, които са наши съседи, които се колебаят да гласуват. Нека да излезем и да гласуваме против тези, които ще бъдат купени, да нямаме купен кмет в нашия град. Независимо за кой от тримата ще бъде, но да излезем, така че да гласуваме за този, който